Не е нещо характерно за добрите момичета, зная. Не е нещо забранено, не очакваш да го направя. Знам, че ти е любопитно как ще се целуна с нея. И с очите си ме викаш, искаш ли това? Ще играем игрите за напреднали, на провокация носиш ли? Не искам нея, искам всичко с тебе, а ти? Ще играем игрите за напреднали, на провокация носиш ли? Не искам нея, искам всичко с тебе, а ти? Ако двете за минута влезем в играта. Знам, че ти е любопитно как ще се целуна с нея. И с очите си ме викаш, искаш ли това? Ще играем игрите за напреднали, на провокация носиш ли? Не искам нея, искам всичко с тебе, а ти? Ще играем игрите за напреднали, на провокация носиш ли? Не искам нея, искам всичко с тебе, а ти? Ще играем игрите за напреднали, на провокация носиш ли? Не искам нея, искам всичко с тебе, а ти? Ще играем игрите за напреднали, на провокация носиш ли? Не искам нея, искам всичко с тебе, а ти? Ще играем игрите за напреднали, на провокация носиш ли? Не искам нея, искам всичко с тебе, а ти? Ще играем игрите за напреднали, на провокация носиш ли? Не искам нея, искам всичко с тебе, а ти? Come on! See we are. Ще ме накараш пак да съжалявам, че бях с тебе и че те познавам. Но да си тръгна сили не намирам, с теб не трябва, а без теб умирам. Ще съжалявам пак, че те познавам и като луда цяла ти се давам. Не се отучих, още съм такава, лече ме този, който ме ранява. Веднъж да си питал как съм, не си, но с тебе пак съм.